Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще разберете, знаем ли какво всъщност се случва в Миямар и как трябва да действа международната общност. И още, защо британското кралско семейство попадна отново в новините. Сега една информация от последните минути. Съединените щати наложиха санкции на руски граждани и институции след заключение, че Русия се опитала да ликвидира опозиционния лидер Алексей Навални. Съобщението идва от висш сътрудник на Джо Байден, според когото мерките са взети координирано с Европейския съюз. Сега вижте и другите важни събития от деня, събрани от Милена Танасов. Броя на новозаразените от COVID-19 в света се е увеличил през последните 7 дни за първи път от 7 седмици. Генералният директор на Световната здравна организация определи статистиката като разочароваща, но не и изненадваща. Той призова страните да не разхлабват мерките. Според експерти от Световната здравна организация вече има данни, че ваксините дават резултат, но е нереалистично да се мисли, че до края на 2021 света ще се освободи от COVID-19. Премиера на Полша предложи компаниите за ваксини да споделят лиценза си за производство, за да може одобрените за използване ваксини да бъдат произвеждани и от други фармацевтични компании. Полският министър на отбраната заяви, че страната му разполага с възможности за производство на ваксини. Полша получава ваксини от Pfizer, Moderna и AstraZeneca. Властите в страната неведнъж критикуваха компаниите, които не изпълняват сключените по-рано споразумения за сроковете и обема на доставките. Репортери без граници заявиха, че са завели наказателно дело в германски съд срещу саудитския престолонаследник принца Мохамед бин Салман за престъпление срещу човечеството при убийството на журналиста Джамал Хашоги. В жалбата, в която се иска разследване от прокурори по международното законодателство на Германия, Саудитска Арабия се обвинява в преследване на Хашоги, убит в Саудитското консулство в Истанбул през октомври 2018, както и на десетки други журналисти. Михаил Горбачов, първия и последен президент на Съветския съюз, отбеляза своя 90-ти рожден ден под карантина в болница. Говорителя на неговата фундация Владимир Поляков съобщи, че Горбачов се чувства добре, продължава да редактира книги и статии и ще отбележи своя юбилей с близки приятели и със семейството си, но най-вероятно ще контактува с тях чрез видеовръзка. Сред лидерите, които пожелаха всичко най-добро на Горбачов днес, са руският президент Путин, американския Байден и германския канцлер Меркел. Вече стана месец от как военните взеха властта в Миямар на 1 февруари тази година. От тогава всеки ден оттам пристигат новини за протести, сблъсъци с полицията, а в последните дни и за загинали по време на демонстрациите. И днес агентите съобщават, че силите за сигурност са разпръснали със сила демонстранти преди очакваната среща на външните министри от региона с военното управление. По темата сега ще говорим с Линда Лахдир от организацията Human Rights Watch. Hello, good morning, Miss Lakhdir. Здравейте, добро утро, госпожо Лахдир. През последните дни чуваме все повече новини за протестиращите срещу преврата в Миямар, които стават жертва на репресивни мерки и дори умират в ръцете на полицията. Имаме ли ясна картина за това, което става там? We do have a fairly clear picture. Имаме доста ясна картина. Изключително широко разпространено в момента е неподчинението от страна на демонстриращите. Хората протестират, не ходят на работа и имаше много силен отговор с употреба на насилие срещу протестиращите. В неделя имахме информация за това, че няколко от тях са станали жертва на това насилие. Много други са били арестувани, така че ние имаме увеличаване на насилието в момента срещу протестиращите, но независимо от това, тези протести продължават въпреки насилието срещу тях. Да, разбирам. Всъщност, какво бихме могли да очакваме относно съдбата на лидера Аун Сан Чи, която отново е арестувана и съдена? Мисля, че тя ще бъде със сигурност осъдена, тъй като в момента власт имащите са срещу нея, в момента на власт е военно правителство. Тя няма да може да бъде в състояние да се кандидатира за следващи
следващи избори, тъй като ще бъде в затвора, така че обвиненията, независимо от това, че обвиненията срещу нея са смехотворни. В военното правителство уверяваше, че те ще проведат нови избори. Възможно ли изобщо да бъдат проведени свободни и честни избори при тези обстоятелства в момента? Абсолютно не. Военните имат история да обявяват, че изборите са били фалшифицирани и манипулирани, така че те в момента се опитват да направят същото. И ако дори да проведат в един момент избори, те ще направят всичко възможно победата да бъде тяхна. Имаме в момента хора, които обявяват това, че изборите са били фалшифицирани през ноември миналата година, когато имахме ясна победа на управляващата доскоро партия. Така че в момента всичко, което те ще направят за бъдеще, ще бъде да елиминират в момента легитимното правителство, за да могат те да си осигурят една бъдеща изборна победа. Ние виждаме протестиращи, които почти ежедневно търсят международна помощ. Как Миянмар би могла да бъде подпомогната ефективно от съседните страни и Запада? Мисля, че има много неща, които международната общност би могла да направи, за да подкрепи протестиращите. Първо, трябва да е ясно, че те не признават сегашното правителство като легитимно правителство. Те поддържат сваленото правителство, което беше легитимно избраното правителство. Така че една от възможностите да бъде наложено ембарго на вноса и продажбата на оръжия в тази държава от международната общност. Тъй като военно насилие се упражнява в момента срещу гражданите на страната. Също така биха могли да бъдат наложени финансови ограничения, тъй като в момента имаме много различни части на военната клика, които в момента имат доста сериозни средства, които са съсредоточени в техните страни, така че този вид санкции също биха били ефективни. Но трябва да знаем, че ако този преврат бъде все пак свален и военните бъдат свалени от власт, това ще бъде в резултат на усилията на хората, които в момента демонстрират на улицата. Трябва да сме наясно, че е неприемливо те да бъдат на власт в момента. Благодаря ви. Още една новина. В Нигерия бяха освободени около 300 момичета, отвлечени миналата седмица от училище в северозападната част на страната. Децата, които бяха отведени на сила в гората от въоръжени лица, вече са в безопасност. Подобни похищения се извършват за откуп и не са рядкост в северна Нигерия. Благополучната развръзка е постигната чрез преговори. Властите отричат да са заплатили. Миналата седмица обаче президентът Мухамуд Бухари призна, че в миналото са давани пари и автомобили и призова за промяна в тази политика. Училищата в Нигерия са все по-честа мишена на отвличания заради голямото обществено внимание и натиска върху властите да преговарят с отговорните въоръжени криминални групировки, отбелязва BBC в коментар. И сега към една светска тема за британското кралско семейство, което отново взе топ място в световните медии. Принц Филип, херцогът на Единбург и съпруг на кралица Елизабет II, беше преместен от една болница в друга, което предизвика догадки за състоянието му. От друга страна, отвъд океана, широко се рекламира интервюто на принц Хари и Меган с Опра Уинфри, което предстои да бъде излъчено от тази неделя. В рекламите се цитира изречението, че най-големият страх на принца е историята да не се повтори. Думите му се отнасят за трагичната съдба на майка му, леди Даяна. По темата сега ще говорим с колегата Милена Бордан от Лондон. Здравейте, Милена. Интервюто на Хари и Меган виждаме е коментирано още преди да се излъчи. Доколко те и Джоб ще имат значение за бъдещето на монархията и уместни ли са тези аналози с нещастието на майка му?
Уместни са аналозите, защото майка му почина при трагични обстоятелства в присъствието на пресата. Но има някакво противоречие, тъй като и Хари, и Мейган имат много сложни отношения с пресата в Великобритания, а в същото време искат да използват медиите, за да пропагандират своите становища по въпроса за бъдещето на тяхното семейство, на техния бизнес, на британската монархия. В същото време, дали има директна връзка с бъдещето на британската монархия изобщо? Хем има, хем няма. От една страна, Хари не е престолонаследник или е шести надолу по конституционния ред, т.е. не предстои той да бъде крал на Великобритания, никога това не е било всъщност на картите. Така че няма директна връзка. От друга страна, британската монархия трябва да оцелее на всяка цена. Това е нейното мото, както през 20-ти, така и през 21 век. Тя трябва да се опита да тушира това негативно отношение, което е доста широко разпространено и което в някакъв смисъл, може би не точно нарочно, Хари и Мейган поддържат. Интересно е, че принц Хари казва, че токсичните медии в Великобритания правят живота му непоносим на него и на съпругата му. Каква е ролята на медиите, на парите и славата, когато става въпрос за кралското семейство? Очевидно, че те са фактор. Съвсем очевидно е, че медии, пари, слава, кралската титла, която той така или иначе, дори и официално да я няма, е част от неговия идентитет, са в някаква смъртоносна хватка. Така изглежда. Защото Хари и Мейган са, може би, най-известната двойка на света. Не в Великобритания, не в Америка, просто в света. Съвсем ясно е, че тяхния просперитет, тяхната слава, сделките им с Netflix, безкрайните продукти, които могат да произведат под този бранд, медийни и всякакви други, са защото те са били или са част завинаги по някакъв начин от монархическия символ, който е преживял такива големи смъртоносни удари от 17-18 век. Но ние не очакваме обезглавяване или някакъв жестоко събаряне на трона, а просто едно, както казах, начин да се оцелее в модернизацията, която безспорно е предизвикателство за монархията. А защо в момента някои призовават принц Чарлз да се откаже от трона си в полза на сина си Уилям, когато, разбира се, дойде време за това, кралицата е жива, да бъде жива дълго и желаем, но това дали е също някакво желание за модернизиране или пък негативно отношение към Чарлз? Може би е някаква комбинация от конституционни и други съображения. Чарлз е много ексцентрично модерен и комплексен монарх, който по стечение на обстоятелствата, когато и да вземе престола, ще бъде за по-кратко, може би, отколкото се е предполагало. Уилям, така да се каже, няма никакво петно върху своята биография, лична, семейна, като принц, безспорният, идеален монарх на 21 век, в неговата идеална семейна и обществена среда. Дали нещата ще бъдат точно така, както всички искат или може би голяма част от населението иска монархията да представлява, да продължава да бъде символ на ред и някаква вечна стабилност, която като цяло населението британското асоциира с монархията. Видяхме, че сериала «Короната» беше големият победител в категорията си на Златните глобуси. Някои хора следят новините от кралското семейство точно като сериал. Така ли са обречени да бъдат възприемани в 21 век? Да, много точно е твоето определение. Действително, кралското семейство е обречено да бъде предмет на един сериал,
с много-много серии, с най-различни очаквани, неочаквани награди, поощрения, критики, жестоки критики имаше към този последният сериал, който е най-съвременния. Все едно, шоуто ще продължи, така както в Америка, с Хари, Мейган и тяхната и техния бъдещ блестящ живот, така и тук с британската монархия и тяхното бъдеще. Милена, любопитно ми е в момента, знам, постоянно се появяват такива изследвания в Великобритания. В момента какво е горе-долу нивото на популярност на кралското семейство? Има ли връзка с това, че британците излезаха наскоро от Европейския съюз и то като че ли остава нещо устойчиво в тяхното настояще? Да, има нещо, както казахме преди малко. Наистина монархията, дори и да има противници, никога в историята, особено на династията на Уиндзър, не е имало причина тя да бъде премахната. Просто няма такава неприятна симбиоза между политика и монархия, която може да доведе до такова срутване. Истината е, че тя продължава да бъде смятана за постоянство, за церемониалност, за някаква старомодна патриархалност, към която дори и не всички да са привързани или някои да намират за смешни, все пак тя има някаква извечна стойност в тази непроменяемост. Кралицата с нейните страхотни, безупречни туалетни, която в момента най-вероятно най-много се занимава с състоянието на мъжа си, за когото е женена от 70 години, който ще има 100 годишен рожден, ако Господ даде, така да се каже, след няколко седмици. Убедена съм, че британският народ иска да я види как пие джин и тоник, отново усмихната и най-типичното за кралското семейство. Прагматично, напред, разрешаваме всеки проблем. Така сме ние. Да. Британците обичат да казват some things never change, или някои неща не бива да се променят. Благодаря за вашия коментар. Моля, и на мен ми беше приятно. И на финала една история с добър край. Човекът, който разхожда кучетата на Леди Гага, говори за първи път след като беше прострелян в градите, докато нападател открадна два от трите френски булдога на звездата. Помощникът на Леди Гага разказва как третото куче, Мис Азия, е останало до него, докато той е лежал в кръв и му е давало кураж, за да оживее. Отвлечените домашни любимци междувременно бяха върнати и в полицейски участък на Лос-Анджелис от жена, която ги е намерила. Предполагаме, че Леди Гага е много щастлива от развръзката, защото тя беше готова да даде награда от $500 000 за връщане на кучетата. Това беше и всичко за днес. Останете с България в 60 минути. Ще се видим в четвъртък, защото утре ще гледате специалната програма на БНТ за 3 март. Довиждане!